Какво носите? Добър ден, 121. Добър ден. Да. Защо излъгахте, че се плаща сметките в Несебърно текст 22? Моля? Знаете ли, ако дойда в Бургас, какъв скандал ще вдига? Веднага да ми се включи телефона. Ало, чува ли се? Да, чувам, много добре ме чувам. 0987, веднага да се включи. Един въпрос, защо викате? Няма да викам ли, че ме разкарва тази от Несебър до Новия град, да се плаща сметката на текст 20? Значи в Несебър няма каса, не може да плаща. А защо излъга, че има на текст 20? Кой? Аз съм виждал. Веднага да ми се включи телефона, след като се платя на 8, ще ви букуци. Тук посред лято на работа ли да ходя или телефона си плащам? Ще ви дам един лимит. Веднага да се включи телефона, до един час да се ми включи мислете му. Значи нека их моля първо да не викате, второ да 0987. И другия на Георги Делев, само да се изключи на Георги Делев. Платен ли е телефона? Моля? Телефона платен ли е? Моят телефон се плаща на 8, бил ми стечил лимита за 9 лева, аз не мога да отида до Бургас. Колко пъти да ви обяснявам? На мен не сте обясняли, ще ми обясните, що ми сте ви пуснали телефона. Тогава отидете до Бургас да плати телефона. Да, бе, до Бургас ще тръгне и сега, кой ще работи? Днеска работят. Той дойде си ми Север да ги вземеш парите, а? Моля? Като букуци смотани. Ще ме разкарат до Новия град да се плаща сметката. Направите един опит тогава. Не можах да ви чуя добре. Не можа да ме чуеш ли? Веднага ми пусни телефона. Как мислиш, ще бъде пусна телефона? Ей така, веднага да се пусне телефона. Не, няма да бъде пусна без... Какво няма да бъде пусна? Ще бъде... Това го чух вече. Чу го много добре, го ще го чуеш пак. Веднага телефона, аз редовно си плащам сметките. Тук си получи фактурата на 21, тогава си пусна телефона. Ясно ли бе? Фактурата ви излиза на 20. Следователно ще ви дойде... Къде ви е фактурата тогава, моето момче? Къде ви е фактурата? Ще ме оставите да ви обясна. Фактурата ви излиза на 20. Къде е фактурата? Значи не може веднага да излезе и да дойде. В почта не няма фактурата. Винаги я получавам на седми и на опит си плащам сметката. Но как стан бе, за 9 лева да ми изключите телефона? Няма да ли сям? 9 лева и 12. Преди 10 минути ще ми го изключва. Що не го пусна си преди 3 дни? Лимита за 9 лева тук, безсрамни си долни. Не си телефони в гушите. Веднага парите ще дойде в Несебър, си ги вземете и ще направите опит. Моля? Чакам да в Стара град в Несебър, ще ме намерите и ще плата сметката лично на вас. Аз няма се разкарвам до Бургас. Ама не сме и в Бургас даже. Аз от София за да дойда до Несебър ще трябва да... Тогава бъдете в Бургас, веднага да ми включат телефона. Това няма как да стане без да платите. За 9 лева и сега! Къде ми е фактурата, бе, Баблук? Къде ми е фактурата, бе? Вие трябва да внесете поне 21 лева, за да бъде... Да, бе, аз всеки вече ще нося предварително си плащам. Вие го... Миналия месец платих 3 седмици по-рано сметката си и на 21 пак да дойдете за 2 лева. Да дойдете си вземете парите. Значи как си ви обясних? Разбрахте ли? Моля? Аз за какво плащам? Не мога да ви чуя, вие много викате. Ще викам, не ли пусък се дига? Вие да викате, да не викате, няма как да бъде пусната. Казах да ми пусите телефона, аз ще го платя на 8. Когато се пусна фактурата тогава? Значи тогава ще бъде пуснат. Значи тогава ще бъде пуснат. Няма да бъде пуснат тогава. Тук накрая няма да го платя и така ще загубите. Ясно ли бе? Аз съм държавна клиентка, искам телефона ми за 9 лева, аз няма да разкарвам до Бургас. Не са 9. Трябва да платите 20 лева да бъде пуснат. 59 лева ми е сметката, 9 лева трябвало да съм там и знам какво не знам защо. Трябва да платите по 40 лева за да бъде активиран телефон. Ей, сега тръгна за Бургас! Не мога да ви да пишете съобщение, че след 3 дни да ми го изключите, ми веднага да ми го изключите. Ами ако чакам важно обаждане... Вие може да получите обаждане, просто вие не може да наберете. И до кога ще ми е така телефона? Докато не го платите. Значи аз не мога да разбирам, че може да ме търсят. Да. Мъзлици гадни долни. Букуци, вие букуци смотани.